Днес в предаването ще видите. Гостуваме на певческа група Надежда от град Пазарджик. И още, представяме ви народната певица Иванка Питрек. Останете с нас! Здравейте, уважаеми зрители! Започва Българска душа, предаването за народна музика на телевизия Алфа. Аз съм Гергана Шилдарова. Днес гостуваме на певческа група Надежда от град Пазарджик. Съставът е част от пенсионерски клуб Надежда и съвсем скоро ще отпразнува своите 3 години. Въпреки краткото си съществуване, групата вече има зад гърба си голям брой участия в различни културни мероприятия, свързани с народното творчество. Водени от голямото си желание и любов към българския фолклор, самодейците от Надежда използват всеки удобен момент, за да обогатят репертуара си с песни както от Пазарджишкия район, така и от цялата страна. В началото вижте кои са те. Yeah.
Повече за фолклорна група Надежда ще разберем в следващите минути от председателката на пенсионерския клуб Пенка Чаева. Кога е създаден състава към пенсионерски клуб Надежда? Пенсионерски клуб е създаден 2013 година. И понеже ние с моя съпруг Георги Чаев сме работили дълги години в Пазарджик, ансамбъл Пазарджик, на силата ни е в народното творчество. И решихме да създадем тази певческа група. Още на шега, на майтап, започнахме първата ни изява беше на Добра вода 2013. За първи път излезнахме и то се получи много добре, сплотен колектив. Веднага след това се явихме на други участия. Взехме втора награда в Левски и това ни подтикна наистина да започнем да работим по-усилено. И оттам вече създадахме, потърсихме костюми, да ни се ушият костюми, за да можем да бъдем по-представителни на участия. Участвахме, имаме златни, сребърни медали. Миналата година бяхме на Жива вода в Хисара участието. Тази година на 7 юни ще направим 3 години от създаване на певческата група. Какво ви предстои от тук нататък? И от тук нататък, сега на 10 юни имаме участие в град Септември, народно творчество, участие. На 11 юни имаме в село Левски Ханът Пейме. Това е, създава се по инициативата на народната певица Надка Караджова и в чест на нея този събор се създава надпяване. Какви песни присъстват в репертуара на певческа група Надежда? В певческа група Надежда присъстват предимно от нашия регион, Пазарджишкия регион, песни. Изпълняваме и други, но общо взето предимно са тук пазарджишки песни. Накрая искам да ви попитам, вие как мислите? В тези трудни времена, в които живеем, трудно ли е българина да запази у себе си фолклора и традициите си? Трудничко е, но успяваме. Въпреки всичко успяваме да се справяме с трудностите. Предстоящи фолклорни събития. 5 юни, град Шумен. Втория регионален фестивал на извора Хоро Севие. 6 юни, село Гранчарово. Фолклорен събор Гранчарово пее и играе.
7 юни, село Извор. Международен фолклорен събор «Жива вода». Седми, 12 юни, град Лом. 10-ти общински детски конкурс за автентичен фолклор «Дунавско настроение». 7 и 12 юни, град Димитровград. 5-ти международен фолклорен танцов детски фестивал «С танците на дедите ни». 9 юни, град Меричлери. Фолклорен празник «Пръски от извора». 9 и 12 юни, град Павел Баня. Международен фолклорен фестивал. 10 юни, село Бутан. Фестивал на любителското творчество. 11 юни, село Левски. Регионален певчески фолклорен фестивал «Ханът пейме». 11 и 12 юни, село Кайнарджа. 14 фолклорен събор край чешмата под Върбата. Don't stop.
Любопитни факти от историята на Пазарджик ще разберем в следващите минути от историка Александър Арнолдов. Господин Арнолдов, какво трябва всеки човек да знае за Пазарджик? Толкова много има за Пазарджик, но накратко кога е основан и защо? Той е основан на това място, защото то е изключително благоприятно за селище. Намира се след една от най-плодородните части на Пазарджик, Чакийската низина, плодородно поле, близо до две планини, на брега на най-голямата вътрешна река Марица. А тук се събират два пътя, така наречения диагонален или военен път от Средно-Западна Европа към Цариград и Анатолия и друг, който идва от Босна, минава през Сараево, стига на българска територия през Кюстендил, Самоков, Белово и тук на Пазарджик се съединява с другия път и продължават заедно, някъде има отклонения. Основан е на мястото, където местното население българско още преди турското нашествие се е събирало да разменя своите стоки на брега на Марица. Смята се, че това е срещу днешния остров Свобода, който е образуван при едно голямо наводение през 1858 година. Наричан е в миналото татар Пазарджик, защото първите основатели на селището са татари постоянни. И понеже е на изключително благоприятно място, непрекъснато идват преселници, освен татари, турци, българи, християни. Те в началото са дали по-мюсюлманчени, след това се обособява голяма група. Основават си черква и града продължава да се развива. В началото той е бил, винаги административно е бил зависим от Пловдив, понеже Пловдив е изключително голям и важен административен и всякакъв друг център. Като самостоятелна административна единица за първи път се споменава през 1530 година. В града са практикувани повече от 40 занаята. В миналото е имало известно разделение по народности. Някои занаяти са били привилегия на турците, да кажем табачеството, браснарството и така нататък. Други занаяти са били смесени. Повече от 40 занаята и 24 от тях са били в ръцете на българските занаячи. Те са имали стройна организация, наречена рофети, еснафи. Има и българска дума художество. И благодарение на тях българите са могли да построят големи обществени постройки, черкви, училища, мостове и така нататък. И града през 19 век достига най-голямия си разцвет. Българското население е превъзходно, е било двойно по-голямо от турското. Смята се, че то е било към 25 000 души. И в едно изследване в 72 година в Цариград, излиза на френски език, се казва, че от Пловдивския санджак, който е включвал много градове, от Коприщица до Асеноград и Карлово, Пазарджик е на второ място и във всяко отношение пръв след Пловдив. Yeah.
Първите сведения за учители и училище в Пазарджик са от 1673 година. Има документи. Освен това, в града е имало няколко метоси на светогорските манастири от Света гора, на двата манастира Зограф и манастира на отец Паиси, а също така и Рилския манастир. Идвали са тук духовници, някои от тях са ставали учители временно, били са използвани за изповедници в миналото. Не всеки може да бъде изповедник, когато не са били възрастни хора, монаси. Така че имало е книжовен живот, има преписани различни богослужебни и други книги от един книжовник Теофан Рилски. Първото светско училище е било открито 1823 година от първия българин епископ в Пазарджик, Дионисия Гатоникийски. До истински прелом е революция в просветното дело в Пазарджик става през 1845 година, когато за учител идва специално повикание от Елена Никифор Поп Константинов. В 1962 година в Пазарджик се основава читалище Виделина. Кръстник на читалището е Станислав Доспевски. Той се разхожда от тук в двора на черквата, вижда младежи, пита какво правите, ми искаме читалище да основем, мислим за името. Той казал, айде Виделина, и те го харесали, и веднага го представят Виделина. То върши полезна работа и то организира първите театрални представления по инициатива на Георги Консулов, който е бил местен младеж, прогресивен, така добре образован, ходил в Цариград, виждал е театър и по негова инициатива се започва театрални представления. Според тогавашни обичаи, женските роли са били изпълнявали от така по-миловидни деца или младежи. И има такъв случай, че при едно представление в Геновева присъствали тогава се изстрела барон Хиршовата железница, чужденци, служители там, и те водили спор дали това момиче, дъщерята на Геновева, е наистина момиче или момче. И те довели момчето, то било Петко Машев, който по-късно става учител поборник, свалили му гащите и видели, че е момче. Носията, с която са облечени певиците от фолклорна група Надежда, е усъвременен модел на автентичното пазарджишко облекло.
Състои се от снежно-бяла, дълга риза, изработена от домашно тъкано памучно платно, която в края на ръкавите, в долната си част и в областта на гърдите е пошита с красива дантела. Сукманът е с характерен тъмно-зелен цвят, украсен в светли, контрастиращи флорални орнаменти в гръдната част и в долния си край. Престилката е изработена от черен плат, богато украсена по цялата си дължина с разноцветни цветя. На кръста се поставят традиционните сребърни пафти. Червената забрадка, златните пендари и китката са неизбежна част от пазарджишката народна носия. На 22 и 23 юли 2016 година в местността Малка Драгойна до село Буково, община Първомай, ще се проведе тазгодишното издание на националния фолклорен фестивал Угър. Основната му цел е да представи пъстротата на българското фолклорно изкуство и по този начин да съхрани живото духовно и културно наследство на българите. На открита сцена всички присъстващи ще имат възможност да се насладят на изпълненията на певчески и танцови състави от цялата страна. Нестинарски игри, представяне на народни носи от различните фолклорни области на България. Заповядайте на 22 и 23 юли в местността Малка Драгойна край село Буково, за да покажем, че традициите са живи. Oh,
В следващите минути предстои да ви представя една жена, допринесла изключително много за съхранението и популяризирането на българската народна песен не само в България, но и в света. Била е солист на фолклорен ансамбъл Пазарджик. Има записани повече от 300 песни. Води редица семинари в Германия на тема български фолклор. В последните години издава редица електронни книги. Нейното име е Иванка Питрек. Днес ще чуем в нейно изпълнение две песни от репертуара й, а съвсем скоро тя ще гостува в нашето студио, за да разкаже подробно за себе си и своето творчество.
Ето, че сме на финала на днешното предаване. Благодаря на певческа група Надежда от град Пазарджик за това, че заедно създадохме още една фолклорна приказка от българска душа. Ако вие сте участник или ръководител на фолклорен състав и желаете да станете част от предаването и да бъдем ваши гости, може да го направите, като се свържете с нас чрез координатите, изписани на вашия екран. Бъдете с нас и следващата събота отново в познатия час. 1:10 точно на обяд. А до тогава, нали знаете, не забравяйте. Търсете българското, намирайте го и живявайте го. Едва когато познаваме добре корените си, можем смело да обикаляме ширините на българското. We'll be right back.